България – страната на неограничените възможности. Звучи невероятно, но се превръща в факт, особено благодарение на киноиндустрията. Ако погледнем на страната ни като на киноплощадка, тук на много малки разстояния могат да се намерят всякакви декори – планински, морски, градски. В американски филми можете да видите София в ролята на Москва или дори Древен Рим, а да се разминеш по улицата с Харисън Форд, Джерард Бътлър или Скарлет Йохансон не звучи като илюзия, защото тези звезди са прекарали доста време у нас, докато са снимали филми. За какво ни помага това? Срещаме се с Яриф Уърнър, изпълнителен директор на киностудията Бояна. Преместих се в България през 2013 и започнах да я обикалям. Созопол, Бургас, Рила планина, много красиви места. Всичко тук е уникално. Планините са невероятни. Мисля, че 34% от земята тук е гора. И да имаш този природен ресурс е невероятно. Реки, езера, плажове, Черно море, около което е свързано и развитието на уникална култура и стил. Едно от най-уникалните села, които някога съм виждал, е Мелник. Това беше много вдъхновяващо. Едно селце, което се е сгушило между тези невероятни скали. Затова всеки път, когато снимаме филм и идват чужденци, тук за мен те са като свещи. Ако ги запалиш, те могат да запалят още 1000. Затова всеки филм, който снимаме тук, води повече внимание към страната. Когато Силвестър Сталон идва тук, медиите го отразяват. Където и да си, трябва да правиш мястото малко по-хубаво, отколкото когато си дошъл. Затова аз искам да оставя това място по-добро, отколкото е било преди. И сега Холивуд, например, знае повече за България. Например, списание Vanity Fair направи фотосесия с Антонио Бандерас, тук, в Царския дворец. И сега това място е световно известно сред читателите на това списание. Така хубави неща могат да се случат благодарение на филмите, които се снимат тук. Мисля, че има много потенциал в България. Хората тук са много трудолюбиви, отзивчиви и интелигентни. Лесно е да се оплакваш от правителството и всичко останало. Но за краткия период, в който съм тук, виждам много подобрения в пътищата, инфраструктурата. Мисля, че нещата вървят в правилната посока. Освен, че се опитва да популяризира България, Яриф създава и филмово училище за студенти по кино, които работят и създават своите първи филми и то в реални условия. Това е по-скоро от необходимост. Имаме много проекти и имаме нужда от опитни хора, които да работят. Затова няма друг начин, по който да се научиш как се правят филми. Идеята е да снимат наистина, вместо само да четат в книгите как се прави. Имаме 63 ученика от миналата година, а сега мисля, че 23 човека от тях вече работят при нас, което е добър резултат. Ако имаше списък на най-стресиращите професии в света, работата в киноиндустрията щеше да бъде на едно от първите места. Сложни задачи, кратки срокове, огромни бюджети, 12-часов работен ден. А как холивудските звезди се справят с това напрежение? Филмовата индустрия е много стресираща, но аз практикувам йога 3 пъти седмично и мисля, че това ми помага. Защото ние работим 7 дни в седмицата, повече от 12 часа на ден. Има огромни очаквания към нас. Колкото по-малък е бюджета на филма, толкова по-големи са очакванията към него. Например, искаме 400 слона да преминат през едно поле, а имаш само 1 стотинка да платиш за него. Трудно е. Казваме много често, животът е стресиращ. Не е стресиращ. Нашата реакция към нещата е стресът. Въпросът е, че можем да го контролираме чрез някакво действие, независимо дали йога, медитация, бойни изкуства. Нещо, което да те фокусира върху нещо извън ежедневието. Много хора си намират извинение, че не тренират, защото нямат време. Аз гледам на йога постелката ми като на вълшебно килимче. Сядам на него и то ме отнася далеч от всички стресиращи обстоятелства. Единственото нещо, което те интересува, е дишането ти. Както пише в интернет, трябва да медитираш по 20 минути на ден, освен ако не си много зает. Тогава трябва да медитираш по 1 час на ден. За да можеш да дадеш нещо на другите хора, трябва първо да дадеш нещо на себе си. Ако само даваш на другите, ще стигнеш до бърнаут.
Според мен, нашето тяло има вътрешната способност да се самолекува. Йога позите помагат кръвта ти да потече по различен начин от обикновеното, защото са нестандартни за естественото ни движение. Така мисля, че излекувах коленете си, към които обикновено няма много голям кръвопоток. Миналата година направих голям йога музикален фестивал в Боровец. Събрахме 17 йога учители от целия свят и музиканти. Това беше първият такъв фестивал в България и в Европа като цяло. Тук снимаме и йога видеа, които също се разпространяват из целия свят. Питате ме за тайната на здравето? Бих бил богат, ако го знаех. На първо място генетиката. Ако знаеш към какво си предразположен и внимаваш, ще си здрав. Яжте добре, спете добре, тренирайте, възстановявайте се. И бъдете благодарни за това, което имате. Много по-лесно е да се оплакваме и да критикуваме другите, отколкото да създаваме. Честита нова година! Дано 2017 да е много по-хубава от 2016.